Фасадите, вентилируемите, които са комбинация от изкуствено дърво и фалцова ламарина, която фалцова ламарина продължава в покрива. Въпросната фалцова ламарина, освен изключително високата и надежност като хидроизолационни показатели и съответно естетиката и разбира се, тя е модифицирана, т.е. няма проблем с шума и с нагряване, големи термични разширения, които така или иначе те са предвидени в детайлите за захващането на ламарината. Всички къщи на покрива имат монтирани соларни панели, които са вързани към общо обменен бойлер долу, който подпомага производството на битова гореща вода, която е както от котлето или от термопомпата, така разбира се и от соларната инсталация.